да, виж. Погледни сега. Е така. Не правиш така. Това така. Виж, първо и пак един до друг. Виж ме? Е така един до друг трябва да се така. И не и двата едновременно. Първо един и после други. Виждаш така да вземем дъската и е така да продържиш се. Инче! Така. Опусни се и дай краката. Първо един и после другия. Да. Пиши само през уста. През уста дишиш. Така говориш и как така не трябва да говориш. Направо влезе вътре и ми даде колко. Браво. Опусни ръчичка сега напред. Сега. Само през носа. Дишаш и дишаш през носа. Опусни. Духи устата. Давай. Без да се стягаш. Виж как се стягаш и как оставаш на едно място. Опусни се и никой не да се движиш.